Другари, в Република Македония се извърши необратима революционна промяна. Ура! Ура! Верни на съветите на другарите Сталин и Тито, ние сме обединили своите усилия за комунистическото възраждане на скъпата ни татковина! Ура! Но, сенките от миналото все още смущават нашия ден. Има хора, които противно на здравия разум продължават да изпадат периодично в религиозни заблуждения. А минете сега по къщите и ще видите колко от тях кандилата под иконите светят. Другари, предлагам в отговор на техните попски празници да прогласим наш комунистически празник. Да проведем акция за събиране и изгаряне на фашистските и попски книги, които някои реакционно настроени неприятели крият по домовете си. До вечерта да свършим завинаги с богомолството в нашия град. Ура! Дедо Ванде, сядай. Сядай, в къщата си ми дошъл. Как си? Добре съм. Си добре, ама... Какво прави с Катерина? Защо е трябвало това оръжие? Не е било потребно на внуката ми. Ти знаеш на кого му беше потребно. Защо ги правите тия работи, бе? Попадамчев. Сега ме викат в Скопие по тази история. Вече трябваше да съм на път. Дедо Ванде, ако някой друг ги е скрил, няма да остане неоткрит. Казвам ти. И не сте от майка раждани. От дявола сте окучени.